И здравейте, какво става, хора? Аз съм Цветан и днеска ще играем Resident Evil 5 Gold Edition. Цветан подката неща. Та пак ти мълкни. Така. Не го слушайте, така. Тук съм с Тапак, Цезар жената, с Виктор и Огнян. Или Крипс. Така обаче... Да, нищо няма. въпросът ми е откъде... Ага. Откъде трябва да пусна нов? Прогеймъре, иначе сега цъкни. Прогеймъре се реши мажиш. Един път са бъде назад. Как е New Game? Някой ще ми каже. Пак цъкни, пак цъкни. Escape. Оп, и сега play game. Прогеймъре се реши. Play Game, ето. Айде. И сега направи continue. Ето и най-горе. Да, ама продължавам с това, ето. И ти защо си го играл? Ми трябваше да проверя дали работи. Добре, айде, join game. Не, той е онлайн. Просто. Значи второ. Capture Select. Айде сега на... Айде, цепай кърсо. Супер. Айде, нормал, просто. Не бъди пускай да съм. Не бе, нормал го пускам. Махам онлайна, защото не ми трябва. Start Game. Така, и пак от начало почвам май. Или продължавам с играта. Не от начало. Махай го вече. Не бе, нека хората искат да раз... играта много шумна. Секунда, играта е много шумна, човек. Аз го скипнах. Прогеймъри, като ти гледам геймплея и като цирк, честно. Исках просто да намаля звука. Нещо станало този геймплей твоя. Писна ми на дето бе. Тук в началото директно го скипвам. Който искаш да види началото на Far Cry 5, съжалявам. Исках просто да намаля. Да си го пуснем. Просто има интернет. Путки на срани. Чакай, петичката ли ще се каже? Петичката, да, ама... така. Options... Аудио, малко да намаля аудиото, майко. Така. Прекалено си го намалил. Дали? Да. По средата. Предполагам, че е добре. Да, топа е. Така, тук ще тичам, защото ме мързи да такова. Играта е много гадна за игра. Ма кефи! Far Cry 5 ма кефи. Дете са бите жени. Ко бият, бе? Ко бият те се? Мап. Добре, пуснах си мапа най-после. Тази много ма кефи. Не знам защо. Били е бал. Да. Но не... Това май не трябваше да го казвам, Не бал си го. Пак е... Ти си ръководителя? Ама това... Все пак е красива. Гледай я малко. Не е ли е сега красива? Гледай я малко. Сега можеш ли да и клекнеш да я видим къса? Не знам как се кляка, състои Я тичам. цъкни C контрол. Не, обръща. Значи дой теглям мощно. Ясно. Добре, отварям. Тук и продължаваме с играта. Да, тая по-бързо ще се превърти, отколкото мислих аз. Те май са 7-8 чаптера. Толкова. 7-8 чаптера са май. На петичката. Ама аз май трябваше да почна с единичката, ама... Имам я изтеглена тази, така че реших директно тази. Който е прост. Какво да правя сега, Викторе? Реших петичката най-лесно. Така иначе ми е изтеглена.
And quit, така. Нещо друго мога ли да взема? Не знам, ама. Destination coordinates. Good. Преводач за хората. Моля. Викторе! Не, Ари бе! не мога. Ари бе! Не мога. Не можеш. Терасата съм, не мога да гледам. Ари можеш да гледаш. Да, само слушам. Пак можеш да го преведеш. Но ме мързи. Ари бе! Не слушай. Това е хората. оправдание. Това е В оправдание. днешно време всеки знае английски език, поради имате беседа. Не, повярвай ми, не всеки знае английски език. Както аз. Да, Малко го знам. Не, баба повярвай. ми не знае английски. Огняне! Викай ти. А Петров. Ай сега Той пак Петров. да ни се скатава, тук виждам го, че е тук. Петров! И са прави сега Да, много да, дарай. Сега, Да, Сега това е на мълча. 320. Аз като ви казвам, че Петров е пупка на страна, ви не Те ми. държа ти обърни Само ти. кликайте. Като че се Значи, трябваш да написувам. Да писуваш. Хората те чуват, бе, нещастник. Писуваш. Псуваш, бе. Ебал съм. Писуваш, вика. Да, еба гущера ти. Ей, не са научи. Чуми се един дубайски шоколад. Оставям ви да го четете, който желае. Да си го паузира. Който е просто и чете. Да, може да паузира видеото и... О, супер. Това ми трябва. Това видео няма да е голямо. И ти ще играе наистина е голям гъс. Епа сега. It came from that building. Дай да не се оправдаваме. Дано поне да Много ми е интересна. тъпата с игранята. Той ти си тъпа, ама никой нищо не ти казва, Цезар. Гущер. Я да играй. Аз редовно му казвам, че е прост. Не, ми. Бе, толкова. Ай. На то смисъл, че му хареса ядене. Добре, че играхте мейк. Мисля, че по този начин ги заразяват. Добре, че играхте мейканата си грешка. Не ти игра на 4 още по-лоша градка е. Ето по какъв начин стават зомбита. Или там каквито стават. Или пак просто ще умре. Добре, бе. Не! Ай, добре, чета с... Ай, лягай. Добре. Тук имам ли нещо за взимане? Не, нямам. Добре, слизам. И излизам по-точно, не слизам. Така, патрони. През прозореца. Нали? Да. Браво. We should keep moving. They'll find us soon. Айде. Тая игра, като я гледам, много ми напомня на Left 4 Dead 2. На. Така, затворихме се. The locals were hostile and we had to use force. We had
don't have any contingency plans for this situation. О, флаш, най-после. Roger on the locals, but your orders still stand. What does that mean? Was HQ expecting this? Ние продължаваме, мисля, че отсам. Така. Отваряй. Още патрони. Между другото в Left 4 дето по абсолютно същия начин, като видиш една част от мапа, отиваш в една стая, дето е сейф рум. И от сейф рума отиваш в някакъв друг. Добре, така. Аз си са... не, тук е пътя, бе. О, супер! Амота. То, щом ни напълни с амуниции, лъж ще стане, щом ни напълни с амуниции. Нямам нищо за пиене. Мамка му не знам. Знаеш кой е лошото, че не мога да пуша? Който е прост. Който е прост. Тя не може да пуша, ти оставите с работа. О, защо? Тя няма амота, what the fuck? Така, тук какво трябваше да се прави? Ще го измисля крачка. Тук ще ни щупат главата. Ай, лошо. Много, много лошо. И сега, какво правя? Аре бе. От някъде чувам. О-о.
Така. Аз не знам какво трябва да правя в тази игра. Не бе! Ай! Удариха ма. Просто на по-гямора ми побил щите, човек. Човек! Махни малко, че се обърках аз тук. И биска... Млъкни, млъкни, млъкни. И биска буката неща. Веднъж съм. Огня е, папелица ми заебал. Дай ми патрони, ма. Плиз. Нямам патрони. Или имам. Ей, сега вече нямам. Как е инвенторито? А! За кой не мога да се движа? Много умно. Рестарт на играта, да видим кой ще стане така. Хората ще гледат как умираш, ли е нормално. Млъкни бе, жена. Чай, кое мога да купя? Нищо не мога да купя, аз нямам пари. 300 имам. Ready, yes. Ляка е бот. Чай, какво стана тук? Аха. Kirk, come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now. Roger that. Just stay tight. I'm on my way. Did you hear that, Sheva? Help's on the way. Got it. Just hope he gets here quick. Не, големия.
Нещо ми лагна, човек. There's just no end to it. You gotta hold out till Kirk gets in. Hey! I'm coming! Are you okay? Бе, дай, бай, помярите ви. I need your help. Thanks, Fatma. Ай, лягай, бе. Патрони. Добре. Призареди. Thanks, Fatma. I need your help. Thanks, Fatma. Аз нямах ли хил, бе? F. Sheva, how you holding up? I'll be there shortly. Just hang in there. Така. Thanks. Sorry to keep you waiting. I'm gonna take out the door. Find some cover. Добре, какво стана? Минах ли го? Ай, лошо. Добре, минахме чаптър 1. Богена, какво се случва с камерата? Що бе, нямам камера. Давай. Давай, ти трябва отдолу дясно, трябва да имаш камера. Имам камера, бе, не знам какво ви става. Не, Може. защото днеска гледах пак нещо за екран са виждал. В момента съм с камера. Клим на клипа. Аз искам да има стримове в Twitch. Ще има. Така. Chris, Sheva, it's almost time for Alpha Team to go in. Hurry to the deal coordinates. Така, чаптър Има 2. ли ти ми викаш, ще има, ама няма да има. Кое бе, ще има, бе, чакай ти, бе. Виждаш, че снимам в момента, нещастник. И би стал путата. Тама викам, че това нещо ще ми даде нещо, ама нищо не ми даде. Сега в Open. Ще има по 2 чаптъра на епизод. Може би. Патрони, които ще ми трябват.
пари. Тази игра е уникална за мен. Не знам за тебе какво мислиш. Джъмп. Кой има тук? Бе, за кой скочих обратно насам? Добре. Няма значение. Щупена стълба. И мога да се качи горе. Мога нея да я кача. И сега с нея ще играе, нали? Включи ма там. We can't get in from here. Не. С нея не играя. Тома ще да кажа с нея ще играя, но няма да играя с нея. Пръснах и главата. Амо, супер. Аз на теб не мога. Трябваше на теб да ти дам амо. Как мога да й дам амо? Alpha team, come in. Майка ти. Лягай. Сега разбрах как мога да й дам. Гиве. I owe you one. Не всичките, бе. Аз си дадох всичките си патрони. I need ammo. Use this. Тенкс. Така. Трябва да се хилна. Юс. Ай, много малко хилва. Добре. Лягай. Така. Аре, бе. Така. Петровка след малко влиза ли съм мал драга? Не съм вътре. Добре, ни бая пъти пусках ми 5 левел какво. Аз сега карам тира тич. Какво? Направихме пътеки нагоре там до Феникс, защото аз и Виктор много редовно си пращаме армии. Аре, умри, бе, нещастник. Мога ли да изпратя нея да си я вземи? Не мога, ясно. Киф. Аре, взимай. Ай си, тара. Така. Ай, трябва да спася момичето.
И сега ще го хапи на 100%. Геймърът познавам. Разбрах, че така ще стане. Пръс! Ау! Кой е това, бе? Нямам патрони. Мамка му. Нямам патрони, човек. Не мога да я убия. Умрут. Спасибо. Не мога да я убия, човек. Само нея да не я очисти. Нямаме патрони и двамата. Какво е това, човек? Нямам и хил. И тук що се прецаках. Хил си вземах, ама. Не! Убиха я! Убиха я! Не, аз докато сляза. Ами хора, пак ме убиха. Мисля от тук да приключвам с това видео. А следващото видео ще видим какво да купим, защото нямаме патрони. Буквално нямам патрони, нищо. Тя има 2 флашки. Ако искате на Call Dragons клипче, праснете лайк бутона. Да, ако искате на Call Dragons, праскайте лайк бутона, абонирайте се и не дайте забравяйте камерата, замислите всеки ден, както и Цезар Нуба да го чувате постоянно в видеоклиповете. Или утре, или от другия ден ще пусна втория епизод на тази игра, защото едно тегава, аз не мога да се справя с това. Така че, чао, чао.